Здравейте, уважаеми зрители! Всяка година в Фолклорна трапеза правим предавания, в които излъчваме специално избрани фолклорни изпълнения. Общото между тях е, че в техните заглавия, текстове или сюжети темата е храната, храненето или дейностите, с които нашите предци са изкарвали прехраната си. Днес и следващия път ще направим точно това. Ще подберем и ще ви представим десетки такива песни от концертните програми на музикални празници Еврофолк. В този брой на Фолклорна трапеза обаче, освен всичко друго, в рубриката Етнонаходка ще ви представим и курбана Врачове, правен ежегодно в плевенското село Божурица. Това е за днес. Сега нека да стартираме един хубав доброджански танц, който илюстрира труда на стария български земеделец, на истинския доброджанец, силно свързан с земята. Останете с Фолклорна трапеза! Thank you.
Този доброджански танц сега започваме с песните, в които се илюстрира трудовата дейност на българите, свързана с прехраната. Уранта на земята се извършва в късна есен и ранна пролет. Дълго след освобождението старите българи са използвали дървено рало, задвижвано с животинска сила – биволи, волове, крави, коне. Oh,
Гранта като една от основните трудови дейности за обработка на земята е описана в много народни песни. Предлагам ви да чуем сега още една от тях. Припомням, че днес слушаме и гледаме фолклорни изпълнения, в които темата е храната, храненето или дейностите, с които нашите предци са изкарвали прехраната си. След Оранта, сега следва поредица от песни, в които се разказва за жътвата. Чуйте първата от тях. Жътвата е била време на усилен труд. Рано сутринта всички по-млади от семейството, мъжете, както и наетите работници, отивали на нивата. Стопанката оставала у дома, за да приготви гущавката. Преди да зажънат хората, изричали някоя от следните благословии. Бог напред и ни подир него, или Бог да помага. След като зажънат, откъсват по един клас и го хвърлят напред в нивата с пожеланието. Както бързо мина пред нас този клас, тъй бързо да стигнем до края на нивата.
Ето още малко от джатварските обичаи. Малко по-рано в предаването обяснихме как се зажънва. Сега ще ви кажа как приключва жътвата. Ритуалите са много интересни. Слушайте. Жътвата приключва с рязане на брадата. На последната нива на стопанина си избира малък участък от гъсти, здрави и прави стебла с едри класове. С върховете на сърповете се разкопава земята, почиства се от плевели, след което върху класовете жътварите измиват ръцете си. Хем за берекет, хем класовете да умекнат. Нареждат сърповете в кръг, след което най-възрастната жътварка изплита брадата. Окичва я с много цветя и червени конци. Брадата отрязва най-младата и сръчна жътварка. Вдига я високо, благодари на Бога за реколтата и здравето и я дава на стопаните, срещу което получава възнаграждение. Брадата се съхранява в къщи, най-често до иконостаса, до следващата година. Освен земеделието, другата основна трудова дейност на нашите предци е животновътството.
Ето защо то също е, така да се каже, регистрирано в песенния фолклор. Не си каде колеси во стадо, покрай нашите колеравни двори, покрай нашите колеравни двори. Че са двори колео пометени, пометени колео подредени, пометени колео подредени. Не го карам домке зарад вашти домке равни двори, зарад вашти домке равни двори. Най го карам домке зарад твойто домке бяволице, зарад твойто домке бяволице. Най го карам домке зарад твойте домке черни очи, зарад твойте домке черни очи. Най го карам домке зарад твойта домке тънка снага, зарад твойта домке тънка снага. Нашите предци са отглеждали много животни. Особено по селата не е имало домакинство, което да не е гледало стока. Овце, кози, крави, коне и така нататък. Следващите няколко песни ще представят овцевътството. Почти по всички краища на България овчарският занаят се организира около важни църковни празници, които структурират стопанската година. Тя започва на Гергьовден и приключва до Димитров ден, когато правят плащанията и се наемат овчарите за идната година. Сами съм овчар, сами кехая. Пире, е съществувала специална обредност, свързана с изпращането на овчарите на далечните зимовища. Скитки
близките ги съпровождали до определено място. После слагали тези китки по портите си. По свежестта им домашните съдели за съдбата на овчарите далеч от дома. Завръщането на овчарите по родните им села с овцете също е свързано с обичай. Ако стадата са се намножили много и имало берекет във всичко, тогава овчарите отдалеч гърмели с пушки, за да знаят всички за завръщането им. Ако стадата са пострадали от болест, грабеж или бедствие, пристигали в мълчание. Дори сваляли чановете от овните. Това било знак за нещастието. Не овчарю, шеликарю, изведи ме от азгора, изведи ме от азгора, от азгора ясенова, отведи ме в нашто село, в нашто село край ладе. Само земеделието и животновътството, но и пчеларството в България е с дълги традиции. Както в миналото, така и днес пчеларството е свързано с отглеждането на медоносни пчели с стопанско значение за събиране на пчелни продукти, годни и изключително полезни за човека. Пчелен мед, прополис клей, пчелно млечице, пчелен прашец, търтеево мляко, а също и за някои отрасли в промишлеността. Производство на мехлеми, буи, свещи от пчелен восък.
Следващата песен ще бъде за пестила. Какво е пестил? За тези, които не знаят, ето обяснението. Пестила е изсушена каша от варени и пресовани сливи. Във вода се варят сини сливи, докато им се отделят люспите и костилките. След това се прецеждат през сито. Гъстата плодова каша се изсипва върху набрашнена дъска и се оставя да изсъхне на хладно и проветриво място или на слънце. Сега бъдете готови да чуете една песен не за кой да е пестил, а специално за Габровския. Автор на песента е Геню Генев. Забавлявайте се! Време е да уважим и едно друго традиционно българско производство – това на виното. Можем да се похвалим, че българите винаги са били добри лозари и майстори на хубавото вино. Затова чуйте сега една песен за виното. Веднага след нея ще ви разкажа как се прави то по стара технология в домашна обстановка. Thank you.
как в миналото нашите дядовци са правили домашното вино. Още при брането, гроздето се изсипва в постов, огромно дървено корито, поставено на каруцата. В единия край на коритото има дупка, запушена с чеп. В този постов гроздето се прекарва до дома, където един или двама от мъжете в къщата започват да мачкат гроздето с боси крака. Мачкането започва отзад-напред, към отвора на постова. Жените, които помагат, подлагат качета и котли под дупката, от която изтича гроздовия сок. В него има и паднали зърна и чепки. Жените пълнят съдовете и започват да ги носят и изливат в каците. Някои домакинства са имали по 1-2-800 литрови каци. След няколко дни, зависи дали е топло или студено времето, виното започва да кипи. Добре е кипенето да продължава по-дълго, да не профучи за 2-3 дена. Докато кипи, виното е мътно. След това започва да се отаява и избистря. Оставя се така около 40 дни. След този период започва да се претака от кацата в друг съд. Някои стопани оставили виното в същата каца, защото смятали, че виното, като стои с майката, е по-добро. През пролета от пръщината варят ракия. Остана да чуем и последната песен за днес, която е тематично свързана с виното. Песента е с заглавие «Пий, момче, вино». След нея ви каня в рубриката «Етнонаходка», за да разберем защо в плевенското село Божурица готвят курбан против чума. Но сега да приключим с темата за виното. Пий, момче, вино, пий, момче, вино, тънка латино, вино цървено. Не гледай мене, не гледай мене, тънка латино, вино цървено. Моите очи, моите очи, тънка латино, вино цървено. Препродадени, тънка латино, вино цървено. На друго село, на друго село, тънка латино, вино цървено. На друг юнака, на друг юнака.
Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България, 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. След толкова фолклорни изпълнения в това издание на Фолклорна трапеза, ето ни и в рубриката Етнонаходка. В тези специални минути на предаването днес ще ви отведем в плевенското село Божурица. Причината за нашето пътуване до там е курбана на селото, наричан Врачове. Врачове проистича от думата врач, руската дума, която означава лекар. И преди време тук в околностите се е върлувала най-страшната болест, чумата. Умирали са цели семейства, цели села са се затривали от тази болест и тогава някакъв монах е посъветвал хората, които са живели в тези околности, да направят 3 бръзди около селото с 2 вола близнака, с 2 момчета близнаци, с едно рало направено от дърво близнак и това те са го направили. Като Петър и Павел, двете момчета, са направили 3 бръзди и там, където е свършила третата бръзда, ето тук на този камък, се е правило курбан, 2 овце, черна и бяла са се колили тогава. Тогава се е готвило и цялото село се е взимало от курбана за всяка къща, за здравето на всички от селото. За този светъл празник, тук в нашето село, освен курбана, който се готви, прави се и питка, която се казва чумна питка, която се замества с брашенце, с сол и с водица и след като се опече, се помазва с мед, за да е сладка и след това се чупи помалко на всеко едни, който се получава курбан от общия казан, за да мажи се с мед, за да умилостивим чумата и да я подсладим, за да ни се връща повече при нас. От 1947 година традицията е преустановена. През 1996 година, след близо 50 годишно прекъсване, обичаят е възстановен. Прави се всяка година през месец ноември и се организира от кметството. Как се отнасят божурчени към този ритуал, към този курбан? Вярват ли му и проявяват ли интерес? Да, всяка година хората проявяват изключителен интерес, участват. Доста хора с средства даряват, закупува се овца, продукти, готви се и се раздава за здраве. Както навсякъде се възобновяват старите традиции, така и в Божурица вече години наред се коли такава овца, прави се такъв курбан и хората наистина идват и вярват, че щом се вземат от този курбан,
ще има здраве във всяка къща на селото. Дали в близките села също се изпълнява такъв ритуал? Да, всички села изпълняват курбани за здраве, само че по различно време. Месец септември, октомври, ноември. Вие защо избрахте ноември? Еми така е избрано преди 20-ти на години. Някога пак така се е правило и затова и през месец ноември. По нашите земи чумата е върлувала от стари времена. В представите на нашия народ чумата е жена, която вечно живее и пътува по света с тефтер, получен от Бога. В този тефтер са записани имената на хората, на които трябва да вземе душите. Но чумата лесно може да приема и образите на стара баба, църна циганка, църно циганче. Водени от вековния си страх, българите я определят като черна и огнена. Черна, защото откъдето и да мине, почерня всички. Огнена, защото пали гори и оставя след себе си пустош. В момента приготвяме курбана за селото. За коя година вие готвите? За втора. Защо приехте тази задача? Ами, защото обичам да готвя. И предполагам, че ще се справя добре. Хората ще бъдат доволни от това, което съм приготвила. Какво точно приготвихте? Какво представлява курбана на селото? Курбана се приготвя от овче месо, зеленчуци, моркови, лук, подправките целина, магданоз, мащерка, чубрица, босилек. Курбана за около 3 часа е готов. А каква е самата технология по приготвянето му? Кое след кое се слага? И колко време се изчаква? Бърка ли се? Ами не се бърка, защото се затваря с тесто казана. Запечатва се, за да се задуши. Нали, да стане крехко месцето. И вече преди пълната готовност се отваря, сгъстява се малко и вече е готов. Колко порции приготвихте тази година? Тази година 120 порции. Това означава, че селото проявява интерес към този курбан? Да, да, има голям интерес към курбана. Надявам се и за другите години да е още по-голям интерес. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, вода ми от дъждиви Христе, източник изцеление, во всечестен храм и дивъднес Твого, благословение, укрепление, отгоняещи недуги, немощи врачу души телес наши. Пресветая Богородице, спаси и нас. Пресветая Богородице, Дево, рука наших дела изправи, и прощение, прощ, прегрешение наши изпроси, днес да пете нам ангелское пение, премудрост прости, усишем святаго, Евангелия, мир на всички вас и духове Твоему, от Йоанна святаго, Евангелие, чтение, слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме, в онова време въздези Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при общи порти се намира капана по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора и в тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и сигнали, които чака се раздвижи вода, защото ангел Господен от време на време си в капаната раздвижеше вода и който провиждаше след раздвиждането на водата оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Спаси Господи, помилвай православните християни, които стоят тук и се молят. Дарувай им душевно и телесно здраве и помилвай тях и нас по великата си милост и бавайки на всяка неволя, защото Ти си изворът на изцелената Христе Боже наш и затова на Тебе слава Ти отправяме
с безначалния Твой Отец и спаси Тия благо животворящо дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Всяка година ли идвате тук, за да си вземете курбан? Да. От този курбан всеки взема. Защо? За здраве. Взехте ли си курбан? Курбан си вземахме. Защо го взехте? Ми за здраве. Всяка година ли идвате на този празник? Не, почти всяка година. Защо? Ми просто за здраве. Взехте ли си курбан? Да. Вкусен ли? Да. Аз обичам... Агнешко очи. Вие какво пожелавате на божурчени, на божурица? Да бъдат здрави, живи и здрави. Много здрави, това най-важното. Здрави на всички хора от селото. Видяхте как в Божурица правят и освещават курбан за здраве. От няколко години обичаят врачове е сценично разработен и включен в репертуара на фолклорна група Червени Божури към клуб на пенсионера ВИТ. Обичаят е изпълняван на сцените на десетки фестивали за народно творчество в България, включително и на 20-то юбилейно издание – на Старопланински събор Балкан Фолк 2016. В фолклорна трапеза сме ви показвали този обичай. Пожелавам на Божурица да продължава да поддържа популярността си като селото на дълголетниците. А сега, приятели, е време да се разделим. Пак ще се видим само след седмица, когато поредицата ни от фолклорни изпълнения, в чието заглавия, текстове или сюжети, темата е храната, храненето или дейностите, с които нашите предци са изкарвали прехраната си. Ще продължим. За днес, довиждане!